се влюбиш в Лея. Участват Лоран Амброуз, Адам Кауфман, Сузи Есман, Харис Юлин, Наташа Лион, Кристи Пус, Рики Лейк, Мерцедес Роел и други. Музика Джеф Бийл. Оператор Чарлз Мински. Сценарист Пенън Голдстайн. Режисьор Джеф Блекнер. Как сте, госпожо Уелърс? Хубав си. Готови сме? Бенджамин, какво правиш тук? Коя е жената? Приятелката ми. Какво правиш тук? Ти и аз сме добре. Какво? Джейк? Обяд. Много шаферки. Спокойно, аз ще имам само 8. Ще бъдем в църква. Ще бъде чудесно. Семейна традиция. Джейк? Сънувах брат ми. Брат ти? Казах ти, че имам брат. Имам брат. Това беше. Той е равин. Религиозен е. Не съм го виждал от 6 години. Сънувам го. Обади му се. 8 шаферки? Сестра ми Даян имаше 14. Това е нелепо. Знам. Мамо, какво има? Какво? Бруклин, Ню Йорк. Братът е ерген, лекар. Идва с майката. Покажи ми го. Не го познавам. Той е реформист, като майката. Идва веднъж годишно. Лея, моля се за теб. Благодаря, госпожо Голдфард. Малка. Трябваше вече да са тук. Каза ли им часа? Обувки без пръсти. Какво си мислех? Мамо, всичко е наред. Мамо, дойдох. Доктор Ливър. Да? Моите съболезнования. Останете при мъжете. А вие при Лея. Джанис. Винаги съм приемала Бенджамин като свой син. Ето, седни. В следващите дни и седмици, когато мислим за Равин Ливър, може да се изкушим да запитаме Бог защо. Защо толкова жизнен човек бе отнет от съпругата и семейството си.
Идваме на този свят с мисия. И тъй като смъртта е част от живота, ще съзрем в кончината на Бенджамин урок, който трябва да приемем като дар. С времето всички ще разберем какъв е този урок за всеки от нас. Амин. Амин. До кога ще ни сяпат? Сладки? Не, благодаря. Ще донеса поднос с плодове. Мисля, че те са наред. Естер, той защо никога не идва? Не ни ли харесва? Естер. Плодовете. Да умре и така. По-добре е, че Лея няма деца. Ужасно е децата да остават сами. Знам. И сега какво? Семейството на Равин Тенслер ще вземе апартамента, а Лея идва при мен. Джанис, искаш ли нещо? Не, благодаря. Ще изляза на въздух. Съжалявам, по-добре да... Няма нищо. Аз ще влизам. Не си отивай заради мен. Трябва да сляза долу. Имах нужда от въздух. Ще ми се да бях обличал този стар костюм. Какво означава това? Жалейка. Позволява на скърбящите да изразят мъката си. Трябва да вземеш някои от нещата на Бенджамин. Благодаря. Не бързай. Имаш работа. Чух, че ти се местиш. 2 етажа по-надолу. Майка ти тук ли живее? Да, и сестра ми. Той ти искаше в живота си. Знам. Но не можах да стигна до него. Всичко, което правех, беше грешно. Трябваше да съм тук. Можеше да видя знаците и с теб нямаше сега да сме тук. Когато се случило, Бенджамин не ме намерил. Трябваше да усетя нещо, когато е умрял. Не могъл да се сбогува с мен. Какво искаш да кажеш? Душата на човек намира обичния си, за да се сбогува. Теб намери ли те? Беше като сън. Равинът е долу. Търсят те. И теб. Мен? Ще бъде сключен брак между бездетната вдовица на мъжа, който почина, и нежененият му брат. Негово задължение е да се ожени за нея, за да продължи семейната линия. Шегувате се, нали? Той се шегува. Аз не мога. Имам приятелка, съжалявам, но не се обиждай, Лея. Вие също, но аз... Доктор Ливър, това вече не се прави. Но за да се освободите от това задължение, трябва да изпълним церемония. Добре, какво да направя? Ще изчакаме 3 месеца да проличи дали Лея е бременна. Ако не, ще изпълним халица, церемония, която ще освободи Лея.
След 2 месеца и 28 дни. Добре. Влизайте вътре. Не тичайте. Хайде, хайде. Вътре. Ривка, ела. Ти отговаряш. Свири тихо. Голяма грешка да им дадат сладко. Ето, запазих последните 2 понички за нас. Къде е мама? Защо? Има среща с госпожа Финкелман. Сигурна съм, че е само предварително. Иска да види кой се интересува от теб. Нищо не може да стане, ако си... Бременна. Не съм бременна. С мама го знаете. Всичко се случва. Повикала е световник. Защо? Имам други планове си. Не ми харесва този поглед. Какво търсиш? Градски колеж на Ню Йорк. Леле, Имам интервю днес. но как ще кажеш на мама? Няма да одобрят, ако го скриеш. Няма да се върна при мама. Хайде, закъснявам. Получихме молбата ви. Не кандидатствате за магистратура, за бакалавърска степен. Точно така. Добре, трябват ни резултатите ви от САД. Да, знам. Трябва да се явя на тест. Общежитие? Да. Имате ли еврейско меню? Да, ще го отбележа. Желаете ли се квартирантка с вашата религия? Не знаех, че имам избор. Идвам в последния момент. Госпожо Ливър, ще ви приемат най-рано през следващия семестър. Но то е след 6 месеца. Знам, съжалявам. Ще ме заместиш ли утре в клиниката? Да, защо? Какво има? Отивам в Бруклин, за да се разведа с Нахами. А хората смятат моята религия за странна. Какво ще правиш? Има го в интернет. Ще рецитирам библейски пасажи. Лея ще ме наплюе и после равинът ще отмени задължението ми. Просто церемония. От опит знам, че в присъствието на Бог и свещеници нищо не е просто церемония, особено с плюене. Казват, че това Един показва... специален 10, моля. Благодаря. Показва срама на брата, че не е отгледал дома на брат си. Той ще бъде забравен и няма да бъде благословен с наследници. На глас звучи различно. Както казах. Обичаш ли го, Лорета? Ужасно, мамо. Боже, много жалко. Тя ме обича. Какво има, тате? Объркан съм.
Извинявай, Рут. Поръчката на мама готова ли е? Да. Мамо, Рут ми даде лимоновия ти кейк. Ето я, казах на Карми, че ще дойдеш. Ела при нас, Лея. Госпожа Финкелман помисли, че ще бъде добре да се запознаете. Здравей, Лея. Здравей, Карми. Защо трябва да заминеш толкова далеч, Бенджи? И тук има добри колежи. Така. Искам да ти дам нещо. Това е еврейско. Това е хамса. За всеки от нас. Пази ни от злото. Благослови тези предмети. Нека те са символ на нашата връзка. Винаги ще си помагаме. На всяка цена. На всяка цена. Кажи амин. Амин. Здравей! Здравей. Тук съм. Кога заминава влакът ти? След 1 час. Какво е това? Молитвеният шал на брат ми. Бен го е носил на важните празници. Така ли? А ти трябва ли да го носиш на церемонията? Не знам. Искам да съм подготвен. Но една от тези определено ще ми трябва. Лея мила ли е? Хубава ли е? Тя е доста религиозна. Но пак може да е хубава. Ще поддържаш ли връзка с нея? Не съм се замислил. Ние нямаме много общо. Освен брат ти. Направи усилие, Джейк. Тя е от семейството. Лея! Лея! Лея? Новите наематели слагат пердетата, а ти още не си раздопаковала. Отивам в колеж. Добре. Решила съм го, мамо. Убедена съм. Кажи, бягството към колежа заради семейството ли е? Не ме бива в брака. Мъката говори. Мамо, Така е. Ти беше добра съпруга на Бенджамин. Мислиш, че в брака няма проблеми? Той те обичаше. знам. Просто винаги съм смятала, че бракът може да е нещо повече. Живееш в измислен свят. Бракът не е като филмите, които тайно гледаш. Преди да се омъжа за баща ти, живеех в този свят. Всички преследваме луди мечти. Търсим духовния живот навън, а не в себе си. Лея, отговорите, които търсиш, не са в никой филм или колеж. Може би за теб не са били, мамо. Лея, изтри тези нелепи мечти от главата си. Не мога.
Тогава се боя, че Бог ще те принуди. След като обуеш обредната обувка, я разтъпчи. Трябва да ти е удобна. Ела тук, пред съдиите. Става ми. Добре. Лея, повтаряй след мен. Братът на съпруга ми отказва да продължи името на брат си в Израел. Братът на съпруга ми отказва да продължи името на брат си в Израел. Той не е съгласен да сключи брак с мен. Той не е съгласен да сключи брак с мен. Ще се ожениш за снаха си или ще я освободиш. Освобождавам я. Облегни се на онази стена. Стъпи здраво на земята. Лея, сложи лявата си ръка върху крака на Джейк. Върви, няма нищо. Хайде. С дясната ръка развържи обувката. Сега вдигни крака му. Не е толкова високо. Свали обувката и я хвърли през стаята. Свали крака му, Лея, и сплюй се на пода пред Джейкъб. Повтаряй след мен. Това заслужава мъж, който отказва да съхрани дома на брат си. Това заслужава мъж, който отказва да съхрани дома на брат си. Джейк, отречи съществуването на брат си. Отричаш ли съществуването на брат си? Трябва да поговорим. Доктор Ливър, Веднага се връщаме. Не мога, Лея. Мислех, че мога, но съм грешал. Трябва, Джейк. Иначе ще трябва да се ожениш за мен. Добре тогава. Не мога да им позволя да завършат церемонията. Не искам да отрека съществуването на брат си. Правих го в продължение на години и сега го няма. Просто не мога. Аз го боготворях. Той даде и на мен. Нося го от 11 годишен. Можем да го направим. Няма да е както при вас с Бен, но... Какво предлагаш? Ами ще спим в отделни спални. Ти нямаш ли приятелка? Да, имам. Но тя ще разбере. Семейството е важно за нея. Искам да отида в колеж. Това проблем ли е за теб? Не, изобщо. Има добри колежи във Вашингтон. Майка ми ще трябва да повярва, че сме женени по традиционния начин. Категорично. И после ще живеем всеки своя живот. Това ли? Да. Да. добре. Продължаваме. Нека да поговорим за другата церемония. Коя церемония? Брачната. Знам, че Джейк не беше твоят избор или на госпожа Финкелман, но аз направих каквото искаше. Може това да е Божият план. Само той казва кой с кого да бъде, мамо. Всичко Всичко ще бъде чудесно. Той не е религиозен.
И това не е чудесно. Взе го. Благодаря. Кой живее там? Ти сериозно ли? Не. Шега. Това ли е думата ти? Да, но само първият етаж. Извинявай, но не очаквах гости. Или съпруга? Да, Чудесно е. обикновено е по-чисто, поне по-подредено. Но не се тревожи, чистачката идва веднъж седмично. Не мога да повярвам, че ще живея във Вашингтон. По-точно Джорджтаун. Не е къщата на майка ми. Хайде, ще ти покажа стаята ти. Сега е малко разхвърляна, но аз ще я почистя. В дъното има килер. Чудесно е. Добре, ще ти направя място в аптечката. Колко рафти искаш? Един? Сигурно си гладна. Ето, може би стават за теб. Утре ще напазарувам. Какво искаш? Не се тревожи за мен. Погрижи се за себе си. Карта, ще ти трябва карта. Бориш се с чекмеджето си като Макаби. Макаби, да. Знам, че знаеш, че не съм вярващ, но аз наистина не съм. Как избираш да живееш между теб и него? Добре. Карта? Ключове. Виж, не искам начинът ми на живот да те обижда. Имам сериозна връзка и работя до късно. Така че няма да съм тук много. А когато съм тук, обикновено спя, но ти ще си на училище, нали? Ще ходиш в колеж? Да. Мислиш ли, че на моята възраст това е лудост? Не. Като първокурсник в университета секвартирантът ми беше на 35. Както казах, вечно ме няма. Мога да те оставя някъде на път към болницата. Разходи се по главната. Не, ще си оправя багажа. Трябват ли ти пари? Не, благодаря. Телефоните ми? До скоро. Да. Кога? Не съм сигурен, но скоро. Утре сутринта, може би. Моля те да включиш секретаря, ако някой се обади. Първо трябва да разкажа на хората. Най-добре е да го направиш лично. Да. До скоро. Оженил си се? Да, но не в библейския смисъл. Ние сме съквартиранти и всеки ще си живее живота. Трябваше да се разведеш, а не да я водиш у дома като булка. Знам, но не можах. Просто не можах.
Ти каза да поддържам връзка с нея. Млъкни! Заедно сме от 14 месеца. За мен трябва да се ожениш. Ти каза да не прибързваме. Знам, но не знаех, че ще се ожениш за друга. Ние сме секвартиранти. Само толкова. Но всички други му казват брак. На колко години е? Няма значение. Ти си женен, това е. Не ме слушаш. Не, ти не ме слушаш. Докато не се разведеш, ние сме разделени. Стига, Керол. Добро утро. Обичаш ли бъркани яйца? Искаш ли чай? Само кафе, благодаря. Приготвих ти обяд. Наистина не трябва да се грижиш за мен и да ми готвиш. Старите навици трудно умират. Да. Може ли да вдигам телефона? Да, Керол има ли нещо против? абсолютно нищо. Трябва да тръгвам. Много са вкусни. Днес ще идва човек да поправи фурната ти и ще мога да готвя. Добре. Тръгвам. Не забравяй обяда си. Благодаря. Long walks in the dark through woods grown behind the park. I asked God who I'm supposed to be. The stars smiled down at me. God answered in silent reverie. I said a prayer and fell asleep. I had a dream that I could fly from the highest tree. I had a dream. Здравейте, наше бъдеще! Тук ще се подготвите за теста САТ, майката на всички тестове. Сбогувайте се с телевизията, айпода и СМС-ите през следващите 8 седмици. На чиновете си ще намерите плик, който съдържа учебните материали. Извадете ги и да започваме. Може ли да го видя? Не е златен. По-добре платина. Имаме и платинен. Един момент. Добре дошъл в брака. Не съм женен. Не както ти и Прия. Някой ден Лея ще се изнесе и ще приключим. Ще се разведете. Все едно Лея ще продължи напред и Керол ще се успокои. Демерол ли пиеш? Ето го. Другият нямаше диаманти. Знам, но свършиха. Това са диаманти, Паве. Тя ще ги хареса. Колко? Само 4200. Взима го. Лея, нали? Лея, О, Лея. Аз съм Емили. Всички ми казват Ем. Надявах се да се върнеш преди да приключаш чистенето. Джейк не ти ли каза за мен? не, каза ми, но не спомена, че идваш днес. Съжалявам.
Тук е истинска катастрофа. Ще махна тези неща да не пречат. Погрижих се. Хърбърт, съпругът ми, премести всичко отзад. Благодарим. Добре. Май някой ще пече нещо. Да. Козунак. Възрастната госпожа Блаустайн също прави. Познаваш ли я? Не. Мислех, че тя има същата прическа. Омъжена е. Това е перука. За това ли? Истинските ни коси не бива да вълнуват други мъже, освен съпрузите ни. Госпожа Блаустайн няма за какво да се тревожи. Но твоето идване тук малко е раздрусало ситуацията. Как така? Ти си тук, а не Керал. О, не. Не е това. Ние сме съквартиранти. Нищо повече. Жалко. Той е чудесен. От кога работиш за Джейк? От 3 години, но сериозно, той е добър човек. Дано да разбера. Не се задържа много. Това ще се промени. Никой мъж не отсъства от вкъщи, когато има кой да готви. Запомни го. Той не иска да готвя. Това ще се промени. Керал, чакай. Не искам да говоря с теб. Добре, не говори тогава. Но моля те, вземи го. Поздравления, най-сетне. Кажете ми кога е датата. Затваряме вече. Още 5 минути. График за шабат. Обичам тази част от деня. Аз съм Джери. Някои хора ме наричат Рави. Приятно ми е. Ще тръгвам. Дано да не съм те отпратила аз. Красива синагога. Благодаря. Съжалявам, не познавам жена Равин. Напрегнато ми е. Аз съм първата. Какво те води тук? Братът на съпруга ми има апартамент в Джорджтаун. Технически сега е мой съпруг, но наистина е само брат на съпруга ми. Брак по задължение? Мислех, че вече не се прави. Не. По време на церемонията по развода се случи нещо. Аз бях част от него, съпруга на Бенджамин. Семейството ми, синагогата. Затворена общност. Да, сега се опитвам да заживея своя живот. Джейк живее своя живот. Имам проблеми с самотата.
Разбираемо е. Липсва ти съпругът ти. Липсва ми работата. Нямам работа или истински дом. Имам къде да спя, но това не е дом. Не знам какво мислех, че ще се случи, когато го направих. За пръв път бягам. Освен когато тайно ходя на кино. Понякога в неделите и аз бягам. Ходя на боулинг. Ще стане по-лесно, Лея. Животът ще се подреди. Мисля, че ти трябва малко внимание. По добрия начин. Здравей. Благодаря, че дойде. Много ти отива. Много. Благодаря за шеметяваща. Явно си размислил. Госпожице? Да. Сьомга на скара. А за вас? Хамбургер, непрепечен. За тук. И кола. Добре. Какво стана с обяда ни? Виж, опитвам се да проумея това. Разбирам защо го направи. Просто трябва да приключиш, ако искаш да сме заедно. Не мога да го направя по друг начин. Добре. Ще говоря с Лея. Добре, ще остана. Добре. Лея? Лея? Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Amen. Шабат шалом. Шабат шалом. Шабат шалом. Шабат шалом. Шабат шалом. Хубав хляб. Може да е излязла с приятели. Тя няма приятели. Виж, имам храна. Ела при мен и когато се върнеш, тя ще се е прибрала. Да, сигурно си права. Добре, идвам след малко. До скоро. Давай, Джейк. Какво? Обади се. Знаеш, че го искаш. Само още веднъж. Може да е срещнала някого. Лея не е такава. Имаш чувства към нея. Не бъди глупава. Не мога да повярвам. Аз съм другата жена. За какво говориш? Ти ми изкарваш лошата. Не го заслужавам с нищо. Права си. Съжалявам. Виж, да отидем в Ямайка. Аз черпя. Какво ще кажеш? Един хубав дълъг уикенд. Когато Лея си отиде, щом я намерят? Да? Не? Да? Доктор Пъркинс, обадете се в аптеката. Доктор Пъркинс. Здравей. Здравей. Нещо ново? Не.
Звъняли в полицията? Трябва да мина 48 часа. Обадих се в моргата. За щастие нищо. Къде беше? Откачих от притеснение. Не вдигаш телефона. Не си оставила бележка. Не можеш така, Лея. Прекарах шабат с равините. Не използвам телефона тогава. Шабат. Разбира се. Виж, казвай ми, когато излизаш. Ти също не ми казваш, като излизаш. Тук не е Бруклин. Аз съм отговорен за теб. Не, не си. Никой не ти е казал да правиш това. Спри. Добре. Хубаво. Съжалявам, търсех тефтерче с адреси. Исках да те намеря. Харесва ми как си подредила стаята. Изглеждаш добре с дълга коса. Снимката на бюрото. Благодаря. Мислех, че може да си тръгнала. На това ли се надяваш? Не. Не. Виж, нямам представа какво да правя. Тогава престани. Това е нелепо. Не се държиш с мен дори като с гост. Когато ти готвя, никога те няма, за да ядеш. Не дей. Не мога. Обичам да готвя. И си добра. Откъде знаеш? Харесват ми яйцата ти. Обичаш ли китайска храна? За първи път каня мъж да излезем. Не излизаш ли с приятели? При нас не е прието да излизаш с хора от другия пол, освен ако не е съпруг или брат. А в гимназията? Не. Не се събираме, докато не сме готови да се оженим. После ни събира приятел или професионален световник. Като теб и брат ми? Да. Съпругът на Естер ни срещна. Излизали сте? Не е както си го представяш. Вечеря, танци. По-скоро проверка, дали можем да живеем заедно. Извинете, може ли? Благодаря. Благодаря. А как се запознахте с Керол? В болницата. Имахме еднакъв обеден график, започнахме да ядем заедно и после стана, както е сега. Тя не може да е доволна от това положение. Ще се изнеса. Ще ти бъде по-лесно. Ти преобърна живота си, защото те помолих. Когато си готова, ще ти помогна да си намериш жилище. До тогава нека нещата да останат така. От сега нататък ще уведомяваме другия, когато смятаме да излизаме. Става ли? Добре. Студено ли ти е? Ето. Благодаря. Нищо. Ето. Не си каквато очаквах. Какво очакваше? Ами, не знам. Дръска си. Имаш кураж, хлапе. Богарт.
Сериозен съм. Бен е проявил разум с теб. Късметлия. Благодаря. Когато той почина, казах на всички, че съм на улица Диленси и търся покривало. Но аз бях на кино и гледах такива, каквито сме. И Бен не могъл да ме намери да се сбогуваме. Здравей. Да, намерих я. Била е на шабат. Да, идвам след 30 минути. Добре. До скоро. Съжалявам. Няма нищо. Искаш ли помощ? Добре. Ето, преведи го. Във вторник Кейт си купува ябълков пай и изяжда 2/5 от него. Четвъртък изяжда 2/5 от остатъка. Виждаш ли? Кой е най-малкият общ делител? 5 по 5 е 25. 2/5 от остатъка. Значи 9 и 25. Отговор Г. Знаеш го, просто си преуморена. Знаеш ли аз какво правя? Какво? Казах ти, че не мога да плувам. Ще те науча. С хавлията ли ще плуваш?
Забравих да ти кажа, че с Керол заминаваме в четвъртък за Ямайка. Ще се върна в неделя. Но преди това ще поговорим. Хърбърт обича тези страшни филми. За мен е повод за почивка. Накара го да вземе онзи филм, за който ти ми каза доктор Живаго. Леа. Влюбена съм в него, Емили. Добре, правихте ли? Не. Разбира се, че не. Джейк обича Керол. Как позволих това да се случи? Той я води в Ямайка. Може би се опитва да убеди себе си, че между вас няма нищо. О, скъпа. Ти не си човек, който хаби чувствата си. Очевидно съм. Той просто е мил. Мъжете могат да са мили и да те изведат на вечеря, на плуване. И това не значи нищо. Ще се изнеса. Леа. Здравейте, обаждам се за апартамента. Свободен ли е още? Да, би било чудесно. Бихте ли изчакали? Здравей, мамо. Не, пазарувам за вечеря. Този случай на аритмия е по-подходящ. Доктор Ливър, жена ви. Кой? Жена ви. Леа? Майка ми пристига. Кога? Утре. Утре? Да. Идва да ни провери. Този брак. Трябва да превърна апартамента ти в дом. Просто и кажи. Не можеш просто да кажеш на мама. Идеален момент да й се опълчиш. Кажи истината. Ти не разбираш. Тя ще превърне живота ми в ад. Тя може. Професионалист е. Знам, че заминаваш. Мога да измисля нещо за това, защо те няма, но ако ми помогнеш да оправим апартамента ти, обещавам повече да не искам нищо от теб. Не? Вземаме го. Отлично. Какво друго? Пердета, настолни лампи. И я да видя. Килимче за масата за кафе. Имаме чудесни килими с 20% отстъпка. Тези възглавници са перфектни. Направо идеални. На коя конференция да кажа, че си? Нека да погледна какво предстои. Здравейте, хареса ли ви? Търсим много прости брачни хълки, като тези. Какво ще сготвиш на майка ти за вечеря? Гърди. Харесвам гърдите ти. Какво? Няма да повярваш. Включва Леа. Майка й идва. Трябва да й помогна. Съжалявам, но се налага. Ще ти се реванширам 100-кратно. Ще променя резервацията. За когато ти кажеш, другата седмица няма да има повече никакви проблеми. Ти каза, че тя ще си намери жилище и ще приключиш с брака. Знам. Почувствах се гадно. Тя дойде тук заради мен. Не мога да я зарежа просто така. Довиждане, Джейк. Благодаря, че дойде с мен. Няма проблем. Когато отидеш в Ямайка, не забравяй да се обадиш, за да изглежда, че ме проверяваш. Настъпи промяна в плана. Оставам. Наистина? Ужас. Какво? Щом оставаш, значи аз ще спя в спалнята ти с теб.
Да, така е. Лея! Здравей, мамо. Здравей, мамо. Ще го вземеш ли? Разбира се. Благодаря. Как беше пътуването? Късо. Като полата ти. Чудесни възглавници. Не. Скъпи, тази вечер постим, без масло. О, разбира се. Съжалявам, сладкиш. Сладкиш? Така ме нарича, мамо. Дано да не го прави пред хората. Мирише на нещо вкусно. Мамо, Джейк е избран за съвместната програма за сърдечни болести. Сред хиляди. По-скоро стотици. Член ли си на синагога, Джейк? Синагога? Не. Член съм на фитнес клуб. Ти ми описа това чувство за хумор. Водя Лея на плуване там. Време за почивка има, за синагога няма. Обсъждахме включването ми в бъдеще. А то включва ли семейство? Разбира се, да. Щом започна да практикувам. Искам да съм баща, който има време за децата си. А каква е работата на Лея? Тя ми е съпруга. Лея ще стане чудесна майка. Каквато си ти. Готви страхотно. Но ти си най-добрата. Да, така е. Казваш, че съм по-добра от жена ти? Нямам отговор за това. Справихме се? Това беше само загрявка. Почакай да видиш утре. Когато спомена плуването... Не ти ли е позволено? Не и с другия пол. Тогава къде е забавното? Имаш ли друго одеяло? В килера ще донеса. Аз ще го донеса. Съжалявам. Ето. Какво? Нощницата ми е под възглавницата. О, не. Какво ще правим? Ще й кажа, че съм спала в гостната, защото си имал германски гости. Ако попита, кажи, че съм настинал. Или че хъркам ужасно, или че са ме извикали по спешност. Добре. Но не знам дали аз хъркам. Ще се оправим. Добре. Ето, облечи това. Благодаря. Открийте романтиката. Ямайка ви очаква. Елате и намерете своя рай. Ямайка.
Лея, леглото е по-широко от Роуд Айланд. Виж, аз съм в Масачузетс. Съжалявам. Разбирам, че всичко това е ново за теб. Постъпи както ти решиш. Ще изгася лампата. Готова ли си? Като във филма това се случи една нощ. Не съм го гледал. Черно-бяла е от 34-та. Кларк Гейбъл и Клодет Колбер бяха в една стая, не бяха женени, в един мотел. И бяха разделени. Кларк Гейбъл сложи един чершав между леглата им. Нарече го стената на Джерико. Тя притесняваше ли се от него? Или и той от нея? Не знам. Лека нощ. Лека нощ, Лея. Това е идеалното училище за мен, мамо, ако ме приемат. Близо е до вкъщи. Вече се запознах и с библиотеката. И слава Богу, не трябва да избирам специалност до последната година и определено няма да се включва математика. Синагогата е тук. Достатъчно. Искам да ти покажа. Какво? Друга гатанка? Намерих нощницата ти. Не ми казвай, че си спала там, защото си настинала или пък Джейк. Сега искаш да ме заведеш в някакъв модерен храм с жена равин и мислиш, че е нормално? Лея, вие сте от два напълно различни свята, не сте един за друг. Не го познаваш. Но познавам теб. Нямате еднакви ценности. Къде е любовта му към Бог? Той се шегува, поставя суетата, фитнеса преди Бог. Беше нервен, ти го изплаши. Поставя кариерата си преди Бог. Той е амбициозен и професията му е да спасява хората. Ти си влюбена в него. Бог и ти сте на последно място в живота му. Всичко е заради него. Не си справедлива. Казвам ти, че това е голяма грешка. Толкова си променена, че Бог не знае коя си. Не достигам до теб. Аз съм. Все още се пазя. Добре. Ела с мен у дома. И ще кажем на всички. Мамо, това е домът ми. Знай, че имаш дом в Бруклин. Съжалявам, че закъснях. Беше истинска лудница. Хубаво или лошо е, че майка ти си тръгна по-рано?
Разстрои ли те с нещо? Преместих си дрехите от твоята стая. Можем вече да върнем мебелите. Благодаря, но така ми харесва. Клечки или вилица? Клечки. Кога тръгвате с Керол? Никога. Повече няма Керол и мен. Скъсахме. Аз съм виновна. Ти го отмени заради мен. Не си виновна ти. Истината е, че нямаш разположение за Керол. И трябваше отдавна да й го кажа. Но мисля, че все не беше подходящо. Освен това, тя танцува по-добре от мен. Ще имаме официално тържество. Искам да дойдеш с мен. Бих желал да дойдеш с мен. Ще дойдеш ли с мен? Това среща ли? Да, среща. Не искаме да си мърлява. От всякъде виси нещо. Всички виждат какво си закусвала. Трябва да си чиста. Добре, опитай тези. Какво друго имаме тук? О, да. Харесва ми. Добре, обличай се. Върви, хайде. Оле-ле. Ордьовър, сър? Искате ли нещо? Иска да разнообрази. Нервна ли си? Лекари. Странна, но мила тълпа. Искаш ли питие? Добре. Ей, благодаря, че дойде с мен. Аз благодаря. Джейк, довели са те тук. Фелдман? Здравейте. Съжалявам, не познаваш доктор Фелдман? Това е Лея. Ливър, това жена ти ли е? Да, това е Лея, жена ми, Лея. Здравейте. Не много. Скоро ще ходя на тест САД. Как върви ученето? Джейк казал на Радж, че ти помага. Мисля, че е много мило. Той ми спасява живота. Изглежда, че дружките се издигат, за да ги поканят тук. Здравей, Керол. Картер. Това е Лея. Картер Уестън, бъбречни трансплантации. Здравейте. И вие. Имате страхотен ден. Къде бяхте? В Ямайка.
Картер, обичам тази песен. Беше ми приятно, Лея. Радж, покани ме. Не мога да танцувам това. Имаме късмет, так му няма да се изкушаваш да правиш онези кълчещи движения. Картер танцува добре. Знаех, че е хубава, но на живо Керал е много красива. Ти си красива. Хайде. Хайде. Не съм танцувала с мъж. Просто ме следвай. Става ли?
Съжалявам много, че закъсняхме. Къде ще ни чака Джейк? У дома, след смяната си. Много се радвам, че си тук. И аз, да, благодаря. Ти си толкова... Какво стана с бруклинското ти аз? Тук е с леки модификации. Засрамваш ме с гозбите си, Лея. Макдоналдс те засрамва, мамо. Вярно е. Не мога да готвя. Никога не съм могла. Джейк никога не е бил претенциозен за това. Не се е оплаквал. Беше много дипломатично дете. От друга страна, Бенджи се обаждаше на приятелите си всяка вечер, за да разбере какво готвят майките им. Записаме в готварски курс. Помниш ли? Отидох, но не стана нищо. Не мога да преценявам. Такава съм си. Докарвах главоболие на учителя. Подлудявах го и накрая ме изхвърлиха. Върнаха му парите. Ще разкажа тази история на Помена. И ти трябва да се сетиш за някоя хубава история за брат ти. Или не е позволено там, където е погребан. Позволено е? Добре. Какво е това малко камъче, което слагат на надгробния камък? Това е душата на човека, който е там. Не е ли чудесно? Нямам връзка с гробището, откакто избрах камъка от септември. Имам писмо. Джейка ти? Не. Само напомням, че трябва да уточните дата за Помена. Мина почти година. И каквото и да решите, да направите, аз съм с вас. Какво мислиш? Ще си проверя графика. Как е Леля Франсин? Франсин? Да. Добре. Оплаква се на всеки за всичко. Скъпа, какво да направим за Помена? Малък обяд? Така ли? Добре. Джейки? Какво? О, обяд. Добре. Да уточним датата. Мамо, чухте. Ще го направя. Извинете ме. Съжалявам. Hey. What's wrong? Какво има? Не ми се говори. Заради мен ли? Не. Заради нас. Ето. Писмата ни. Чувствам се, все едно предавам Бен. Ти беше негова съпруга, не се чувстваш виновна? Не. Аз те обичам. Това чувствам. А него обичаш ли? Бракът ни не беше такъв. Аз бях на 18. Брат ти... Той беше добър човек. Беше много сериозен и отдаден. Но нещо между нас липсваше. Не ми отговори. Обичаше ли го? Не съм искала това между нас да се случи. Ще тръгвам.
4 пропуснати повиквания. Не знам какво да правя. Беше толкова лесно, когато не излизаше с роднини. Съжалявам. Виж, може би не виждаш правилно. Може би брат ти през всичките тези години всъщност се е грижил за теб. Не си тръгвай. Не знае как да го успокоя. Много е сложно. В съседната стая има бял мъж на 65 години. Има сърдечна болест в крайна фаза. Извинете една секунда. Лея си заминава. Мама. Резултатите от теста на Лея. Няма я. Това е за теб. Знам колко много обичаше брат си. И знам какво те мъчи. Но ти обичаш Лея и тя те обича. И щом Бог е уредил този брак, което явно е така, той много ще ти се разсърди, ако го оплескаш. Шабат шалом. Благодаря Шабат ви. шалом. Шабат шалом. Хубав шабат, чудесна служба. Дано това да означава, че пак ще дойдеш. Мисля, че да. Брат ми беше равин. Почина миналия май. Съжалявам. Трябва да го помоля за прошка. Това възможно ли е? Брат ти се намира в мястото на истината. Нещо като чакалня. В това място е възможно да поправиш грешките. Ще ми кажете ли някоя молитва? Три дни си тук и нито дома. Говори ли ти се? Всичко, за което се молих, се сбъдна. Както ти каза. Но аз избягах и това ма е единственото, което правя добре. Върнах се. Трябва да спра да бягам. Права си. Върни се у дома. Ти го обичаш. Той, Джейк, те обича. Лея, и в най-добрите бракове има проблеми, но хората ги решават. Но ако той не може да преодолее това, че съм била омъжена за Бенджамин? Видях нещо във Вашингтон. Ти и той, вие с Джейк, работехте заедно в екип, макар и за да ме убедите, че живеете като семейство. Мисля, че ще се справи. Значи го приемаш? Лея,
Дано скоро да разбереш, че една майка е щастлива, колкото децата си. Искам да си щастлива. А там ти беше щастлива, нали? Да. Бог ви задържа заедно достатъчно дълго, че да се намерите. Аз никога не споря с Бог. Ела тук. Защо не си опаковаш нещата? Добре. Добре, още една прегръдка. И на мен. Апаратът работи, тръгвай. Пен Стейшън, моля. Добре. Чакай, Лея! Чакайте, чакайте. Здравей. Здравейте. Здравейте. Резултатите ти. Да. Благодаря. И... Отвори го. Хайде. Успяла е. 1920 точки. Успях. Успяла е. И измина целия път до тук само заради резултатите й. Естер, качвай се, ще се повозим. Искам да обиколите квартала бавно. Всичко се сбъдва, когато си тук. Мисля, че ме харесват. Да. Добре изглеждаш. Тоест, ти винаги... И ти. Ходих в храма. Така ли? Там е още. Помниш ли погребението на Бен? Равинът каза, че той ни е оставил дар под формата на урок чрез смъртта си. Това си ти, Лея. Бен трябваше да ми покаже човек, когото да обичам. Знам. И с мен направи същото. Искам да се оженя за теб. Ние сме женени. Не. Този път, както трябва. Обичам те. Нека душата му живее в рая вечно. Амин. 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 На всяка цена.
Филмът е обработен в Андарта студио. Преводач Дина Колева. Ролите озвучиха артистите Тамара Войс, Весела Хаджи Николова, Георги Тодоров, Стефан Димитриев. Тон режисьор Русица Александрова.